Честит празник и обнаши ме!
Оркестър Мелодия от град Хасково с ръководител Пламен Петров и солисти, моите прекрасни колеги Златко Камечир и Христо Карев. Уважаеми гости, приятно ми е да представя солистката на Оркестър Мелодия Диляна Атанасова. И искаме да отправим един специален поздрав за гостите от Саримир. Thank you.
Thank you.